На 13 януари, стар стил 1 януари, се навършиха 150 години от рождението на Алеко Константинов, може би най-чистият български писател. Блестящ юрист, вдъхновен ценител на природата и пътешественик. Цени високо човешката честност и доблест. Притежава вътрешно благородство и убеждение, че над всичко стои един идеал. Да не изменяме на съвестта си, да не забравяме задълженията към себе си и другите. Акцентът на днешното представяне е човекът Алеко, който въплъщава в себе си съдията, помощник прокурора, писателя, сатирика, пътеписеца, общественика и основателя на организираното туристическо движение у нас. Давам думата на господин Александър Кочев, който ще представи тревогите на щастливеца за духовните ценности на човека и неговите антиподи, защото Байганю и в Европа, а по-късно и в България, намира своите нравствени годни. Дълги години Алеко живя в компанията на грозните харпии от рода на Байганю, но той беше победител. Имаше моменти и днес, и преди 100 години, и преди 150 години, когато гномът, малкият човек, се опитваше да победи великана, какъвто беше щастливеца, но той не успя. Алеко със своето безкомпромисно държане, със своя аристократизъм, със своята борбеност и всичко останало, което е един събирателен образ за него, беше победител. След всички тези години, Алеко, както вече ви казах, се занимава с пътешествия. Негов е и призива, който всички ние знаем, и което е една от причините нашето училище преди 17 години да носи това име. Опознай родината, кой ще продължи нататък, за да я обикнеш. Искам всички много добре да го познавате, защото нашето училище така не иначе е свързано с туризма, с всички други неща, както и нашия град и града, в който живеем и областта, в която живеем. През 1897 в нашия окръг между Пещера и Пазарджик при село Радилово убиха Алеко Константинов. Но по отношение на възвишен авторов идеал, на аристократизъм, чист аристократизъм, на знание и познание, Алеко прикова на позорния стълб уродливата фигура на Байганю. На нас Алеко завеща да се борим срещу байганювците, защото те по всяко едно време, до всеки един век, до всяка една система, по някакъв начин изплуват. Искам да предложим на колегите и на ръководството след 2 години, през 2015 година, ние ще честваме 40 години от нашия техникум. Искам заедно с Всеотдайно да изградим, чрез съответните проекти или каквото трябва да се направи, един хубав кът на Алеко в парка отляво, в централната ни алея, с барелев на Алеко. Родом от Свищов, 1 година по-голям от Алеко Константинов, професор Иван Шишманов е първият български европеец, оставил трайна следа в културната ни история. Ние имаме, по неговите думи, тъкмо днес, в тая епоха на всеобщо обезверение и настървение, на брат против брата, повече от всеки път друг нужда от алековци, които да имат глас над сърцата, с искреността и топлотата на своето слово и с вярата в конечното тържество на доброто. Име и пресен. Алеко Константинов. Месторождение. Защо? Коя краска предпочитате? Краската на кожата. Коя е любимата ви миризма? Миризмата на параходите и железници. Кой цвят ви се грижа най-хубаво? Бутон от роза и незабравка. Кое животно ви е най-симпатично? Кучето. Коя краска на очи и коси предпочитате? Ясно сини очи и руси коси. Коя е според вас най-почтената добродетел? Любовта, като сърдечна доброта. Кой порок мразите най-много? Перничество. Кое е най-любимото ви занятие? Да пиша хумористични очерци. Предпочитате ли меко или твърдо легло? Меко умерено и хладно легло. Кой чуж народ ви е най-симпатичен? Французи.
и някои размисли на професор Шишманов, свързани с поведта на писателя, а леко изповядва, че нищо не цени повече от личната си свобода, свободата от всякакви условности и задължения.